Тържествата в Казанлък започват на 2 март, петък, с паметна среща с потомци на опълченци от Казанлъкския край, която ще се проведе от 16 часа в информационния център Искра. На срещата с различни човешки съдби за българското опълчение ще бъде съчетена с награждаването в спектакъл рецитал с обич към България, който се провежда под патронажа на вицепремиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов. В първия порода си национален конкурс за патриотична поезия ще бъдат отличени талантливи деца, които най-убедително представят български патриотични стихотворения. Тържественият 3 март ще започне с издигане на националния флаг на Република България на площада в Казанлък от 10 часа. Негово светейшество руският патриарх Кирил и българският патриарх Неофит ще отслужат панихиден молебен в храм паметника Рождество Христово в град Шипка със служение с негово високо преосвещенство старозагорският митрополит Киприан. Двамата патриарси на българската и на руската православна църкви, техни светейшества Неофит и Кирил заедно ще отслужат за упокойна молитва за героите на Шипченската епопея в 12 часа на площадката преди последните стъпала към монумента подножието на връх Шипка. За разлика от предишни години, когато тържествата се провеждаха на площада под върха, кулминацията на честванията за 140 годишнината от освобождението ще бъде на площадката преди последните стъпала към входа на паметника на свободата, северно от монумента. През годините от това място е отдавана почет към героите на Шипченската епопея заради близостта до паметника на свободата и автентичната атмосфера съхранила героичните мигове на битки за победа и оцеляване. На 3 март стотици старозагорци ще участват в шествието при носенето на националния трибагреник и на кулминацията на честванията на Самарското знаме. Още по-богата историческа и културна програма тази година очакват старозагорци и гостите на града по повод 140 години от освобождението на България.